Здравейте! Ще направим клипчето за ВиК дружествата. В България има над 30 ВиК дружества и няма как да се формира едно общо мнение за всички. Тъй като това са, все едно си представите, 30 отделни фирми, които си имат ръководство, служители и така нататък, и всяко работи по различен начин. Някои са по-добри, други по-лоши се справят с определени работи. Така че абсолютно общо мнение не може да се направи. Може да се направят някои по звена, някои неща като дейности, които са сходни на всички тези 30 ВиК дружества. Например, звената, които са на терен. Първото нещо, хората, които са на терен, най-големия мит там е, и който предполагам, че очакват тези хора да бъдат яко нахейтени. Всъщност, моето мнение е, че работят доста кадърни хора. Доста добри специалисти има на терен и се справят сравнително добре с все пак и в условията, в които работят. Имат доста екстремни понякога задачи. За тях няма точно работно време. Когато има авария, трябва да са там, независимо по кое време. Така че, моето мнение е, че повечето хора на терен се справят добре. Това е за първото звено.